Когато бъдат изоставени още при раждането си, бебетата обикновено се настаняват в специализирани институции. Мотивите на майките често се свеждат до това. Обикновено причините, които една майка изтъква за това, че не може да си гледа детето, е, че не получава подкрепа от своите близки и роднини, няма възможност да полага сама грижи за детето си. Бебетата по-рядко попадат в приемни семейства, защото предпочитанията на самите приемни родители са да гледат по-големи деца. Обикновено желаят от 3 до 7 години. Това явно е златната възраст на децата. Така по-лесно се приобщават, могат да ходят на детска градина, не са така вече с оформено поведение, както по-големите деца, примерно в дома, по-големия дом, поведенчески проблеми. Последък голяма част от тях промениха това свое желание и вече са готови да отглеждат дете от самото му раждане, което всъщност улеснява и нашата работа да настаняваме дете от родилния дом направо в приемно семейство. Така от ноември до сега три бебета намират приемна грижа при новите родители директно от родилния дом. Последният случай е от днес. Към отдел закрила на детето има общо 21 приемни семейства в Хасково, в 6 от тях в момента няма настанени деца. Само през 2014 от отдела са получили 265 сигнала за деца в риск, което е с 100 по-малко от предходната година. От тях спрямо 11 е предприета мярка закрила при близки роднини, 19 са настанени при приемни семейства, а 30 специализирани институции. 25 са осиновените деца, като половината от тях са заминали при родители в чужбина.